Старозагарският автор Никола Райков е единственият участник в най-голямото изложение на книгата във Франкфурт, който представи иновативна приказка игра, озаглавена приказка от два свята и атрактивна настолна игра. Интересът към тях е бил сериозен и авторът е получил много предложения от различни издателства. Моите книги като нещо така доста по-различно и нестандартно, което го няма а, под другите щандове също предизвикваха а, сериозен интерес и като цяло беше интересно и ползотворно участието в Франкфурт. В момента сме в преговори с издателства и от Румъния, и от Беларус, и от Южна Корея, и от Индия, така че стискаме палци да финализираме успешно поне някои от тях. Има договор с китайско издателство, което всъщност историята започва много по-рано, не е от панера в Франкфурт. Обикновено международните преговори продължават поне половин година, а, докато се финализират, а, така че този договор е резултат от а, един панер на култури, културните индустрии, който се състоява в Шенджен, където българо-китайската асоциация всъщност, а, имаше штанд и а, едно от нещата, които представеше на штанда а, бяха моите книги и там съответно също е имало интерес от различни китайски издателства а и с едно от тях а, всъщност финализирахме а, излизането на Добросъците, третата ми книга на, на китайския пазар. До момента Никола Райков е написал четири приказки игри. А Съвсем наскоро и в областта на настолните игри дебютирах, която пак а, е така близко до, до гейм дизайна. Даже всъщност е повечко геймдизайн, отколкото приказките игри. В тях все пак основата остава писането, докато в една настолна игра основата са, са механиките, баланса и трябва да се търси доколко играта е интересна, колко бързо приключва, доколко е лесна, доколко е трудна, там вече фокуса се измества. Макар че в моята настолна игра има доста ситуации, които голяма част от тях са заимствани от голямото приключение на малкото тълстънче. Така че пак има доста текст, има избори, които децата правят. Но все пак фокусът е, е другаде. Също до момента първите отзиви са страхотни от играта, което може само много да ме радва. Приказките игри, създадени от Никола Райков, се приемат много добре от децата и книжките достигат и до училищата самоинициативно доста преподаватели решават да, да да прочитат в час. Книгите ми ги има на, на сайта ми и свободно пуснати в електронен вариант, което улеснява това да пробват да видят дали ще се харесат на децата, защото не е нужно учили да прави допълнителни разходи. Има в доста градини, в доста училища са достигали. Често съм ми се случвало и да напълно непознато дете, нали, да каже, а госпожата ни е чела, нали? и да знаят а, за книгите, много са подходящи, защото децата правят избори и всъщност а, това ги кара да са активни участници да, да си и да слушат с интерес и да се включват в процеса, не просто нали, пасивно да им се чете нещо. И намирам ги за подходящи с много хора в а, разни, различни центрове за работа с деца с а, специални потребности или за преодоляване на разли, различни психологически проблеми също. А, знам, че работят с книгите ми, което, разбира се, също ме радва. Има елемент на самоучастие в а, всичко това и аз все повече отивам към по-игрово представяне на нещата, както с Приказка от два свята, вече с включване на допълнителни елементи, самите Предмети, примерно, които намират са графично представени като картички или пишат по, по карта и така нататък. И това още повече засилва това усещане за приключение, за пътешествие и откривателство. И а, прави книгата по-интересна. Въпреки, че трябва да подчертая, че винаги книгата си остава в основата и всъщност ако нямаме една силна история, ако нямаме добра литература, ако нямаме запомнящи се персонажи, нищо не може да замести това. Авторът не е съгласен с твърдението, че децата а и по-възрастните не четат книги. Според него, особено важен е примерът в семейството. Не можем да очакваме децата да станат четящи, ако не виждат такъв пример в къщи. По мое наблюдение, децата, на които почва да им се чете от ранна възраст, тези, които са свикнали да виждат родителите си с книга в ръка, са и тези, които порастват да бъдат четящи. По мое наблюдение, цифрите са съвсем нормални, средностатистически средноевропейски. Никола Райков сподели какво вдъхновява разказаните от него приказки. Вдъхновяват ги различни реални места, реални разговори или реплики, изпуснати, които чувам от деца, но също така и някакви съвсем незнайно откъде ще штукнали, штукнали идеи и Просто появяващи се неща в главата ми. Понякога тези реални и нереални неща така успяват да се смесят и да се комбинират по един забавен начин, който да, да даде началото на нова идея. Приказките игри на Никола Райков са отличени с много награди. Те също са някакъв атестат, че явно се получават нещата. Но разбира се, за мен най-важният атестат става реакцията на, на децата и на родителите им. Защото в крайна сметка, това са хората, за, за които създавам и за които творя. Така че тяхната оценка е най-важна. Никола Райков е завършил информационни технологии в Чикаго, но избира да се върне в България. Той споделя и какво го е провокирало да се занимава с писане на книги. Аз въобще не се бях ориентирал към информационни технологии, защото исках да бъда а, дизайнер на компютърни игри. Всъщност дизайнер на компютърни игри няма много общо с програмната част на, на нещата, въпреки че разбира се, трябва да е най-ясно, най-общи линии а, как се случва програмирането. И всъщност програмирането не ми се стори нещо чак толкова творческо. Аз съм творческа личност и винаги ме избива към нещо, което има или, или графичен дизайн, или, или, писане, или някакъв друг вид измисление и творчество. А в програмирането е много малка част творчество. Има някаква, но, но не, е, не, е съществена част. А, и после при веб дизайн, когато се занимавах с веб дизайн, пак на мен любимата ми част всъщност беше самия графичен дизайн на сайта докато за клиентите това се оказваше най-незначителната част. В общи линии те искаха така стандартен изглед, нали, да изглежда като на този сайт или като на онзи. и пак се губише тази творческата част и, и, накрая всъщност едно моя стара страст писането се превърна в а, основната ми дейност. Авторът на приказките игри разкрива и проектите, с които ще зарадва своите малки читатели през следващата година. В момента не работя върху нищо конкретно, защото сме изключително ангажирани покрай излизането на Дълсъмски история и покрай цялата коледна ситуация. В това време на годината винаги е много натоварено. При нас винаги изчаквам да свърши годината и в общи линии е така с началото на новата година, 1 януари. Така е тръгнал още от първата книга. Се давам началото на на новия проект, аз почвам да обмислям, дори да не съм решил още какво, какво ще бъде следващото нещо. Започвам процеса на обмислене. В момента имам няколко идеи в главата, не съм решил какво ще бъде следващото. Имам както и идея за, за друга настолна игра, която пък би била базирана по добросътците. Книгата, за която стана въпрос, че сега ще излиза в Китай, така и за различни приказки игри. Проекти. Винаги се опитвам да измислям нещо ново, да надграждам на това, което вече съм създал и да, да пробвам в общи линии къде са границите. Така че имам пак разни новаторски идеи, като примерно книга, която да бъде от. да се играе с двама играчи. И а, половината от книгата всъщност е обърната с главата надолу. И а, епизоди всъщност за единия играч в епизод, в който е със същия номер, при другия играч е нещо съвсем различно т.е. когато двамата посещават едно и също място и четат за себе си, всъщност получават съвсем различна информация. А, имам идеи за трета книга за Тълсън, която по принцип би трябва да приключи трилогията. Тя така е запълнувана от самото начало като трилогия. И ще видим накрая какво ще бъде реализирано всъщност. Автор на голяма част от красивите иллюстрации в приказните книжки на Никола Райков е известната българска художничка Майя Бочева.